Ами следващия клип по съответната тема е малко по-табу. Не знам защо това въобще не се коментира и дискутира в българското общество, за интернета пък да не говорим. Български влогъри също не са говорили на тази тема. Общо взето не намирам и причина всичко това да се премълчава, защото, да кажем, мен не ме е страх от позицията, която бих изразил в следващите минути. Може би някой друг се опасява, че нещо, което той е казал, би се използвало срещу него. Искам да подчертая с супер дебел шрифт, че не подстрекавам никого към употребата на даден продукт. Първо. Второ, подчертавам преди всичко, че не ангажирам абсолютно никого с моето мнение, както и бих искал да дам личния си пример с това как наистина употребата на това конкретно вещество може да доведе до изключително големи психични затормозявания. Това е моята истина, някой друг може да има друга истина. Отделно бих казал, че има едно перде от факти, което трябва да се повдигне и осъзнавам напълно нещата, които биха се променили, ако съответно и законодателството би било променено в тази посока. Иначе изключително лесно и най-конформистко е ти да демонизираш марихуаната и ти да се обособиш така отделно, как ти си доброто, а тя е всичките демони на този свят на куп. От това, разбира се, печелят както дилърите, защото това вещество продължава да бъде нелегално, така и много лобита, подобно на алкохолното лоби, подобно на цигареното лоби и така нататък, всички тези опияняващи субстанции на пазара. Чисто емоционалната причина, поради която реших да направя този клип, е понеже ми писна да гледам как някакви полицаи решават да приберат за 24 часа някакви пичове, защото те пък имат притежание на марихуана 0.00000001 и съответно полицаите по този начин да се измият ръцете. Супер щастлив бих бил, ако това маркиране на работа се преустанови и полицаите вземат да се захванат с истински проблеми в обществото, като домашно насилие, автокражби, битова престъпност, ли те ще си харесат нещо. Абсолютно съм убеден, че всеки подрастващ е минал и през това полицай да дойде при него и да почне да му рови в портмонето, брат. Ей така, идва при тебе и почва ти рови в портмонето. Чакай малко! Рационалната ми причина за този клип е факта, че ние абсолютно всички икономически можем да спечелим от това растение. Много известен факт е, че когато едно вещество е забранено, то качеството му пада и цената му се покачва. От това пък печелят само дилърите. И обратно, когато е легално, качеството му се вдига, цената му пада. Сега тук конкретно говоря повече за медицинска марихуана и сега ще ви въведа в терминологията, за да ви стане ясно. Първо, каква е разликата между марихуаната за забавление и медицинската марихуана? Независимо, че двата вида се създават поради две причини. Или за да се напушиш, или за да облекчиш медицинските си симптоми, те се създават от едно и също растение. Какво можем да кажем за ганджата за забавление? Не трябва да показваш, че имаш медицинско състояние, за да я използваш. Тя съдържа прословутата съставка тетрахидроканабинол. Всъщност това е психотропното вещество, което ни кара да се чувстваме замаяни, бавни, да гледаме в една точка. Употребата на тетрахидроканабинол всъщност може да доведе и до сериозно вдъхновение, много зависи от човека. Тук обаче отново светвам лампичката и напомням, че това вещество може да доведе до сериозни психични проблеми, както и до сериозна психоза. Не си мислете, че един масур оправя проблема, както аз съм си мислил дълго време. Не, един масур може да се сравни само като една чашка за алкохолик. Медицинската марихуана от своя страна може да намали желанието за повръщане по време на химиотерапия, да подобри апетита при хора с хив и спин, облекчава мускулни спазми и хронична болка, лекува крайни форми на епилепсия, помага при тревожност и депресия, намалява симптомите на церебрална парализа. Това става благодарение на съставката канабидиол, която е по-известна като CBD и не е психоактивна. Тя може да се извлече или от конопа, или от марихуаната, което всъщност са две различни растения. Конопът всъщност е канабис растение с изключително малко наличие на THC, докато марихуаната си е канабис растение с изключително голямо съдържание на THC. Този прословут CBD се предлага под формата на капчета, на гелчета, на отварички, дозички и така нататък. И той е медицински и той не служи за да се напушиш и да гледаш бавно в една точка. Gateway наркотик ли е марихуаната? Тоест води ли тя до прибягване към по-сериозни синтетики? Прочетох в интернет мнения на доктори по тази тема и едно от тях беше, че един човек, който употребява кокаин,
хероин, MDMA, кристали и всички други шитни, е пълен абсурд той да не е употребявал марихуана. Но в същото време хора, които пушат марихуана, огромна част от тях пушат просто марихуана и нищо друго. Някои от тях не пият алкохол, някои от тях не пушат дори цигари. Аз имам такъв приятел. Пристрастяващо ли е марихуаната въобще? Къде е логиката едно нещо да бъде незаконно, само защото е пристрастяващо? Айде да спрем тогава турските сериали, ако искате, понеже те са пристрастяващи. Да спрем шоколада, да спрем месото, компютърните игри. Всяко от тези неща в прекомерна употреба е пагубно за човешкия организъм. И относно това прословото възпяване от рап и поп звезди, абе, малко е детско да ви кажа. Аз също много съм се кефил на това нещо. Уиз Халифа си пусна като съм на 18, голяма радост. Living Young, Wild and Free, не знам си какво. Определено така даже някой започва да се чувства различен, идентичен. Но впоследствие може той да разбере, че така се плаща една цена. Стигаме и до двата коренно различни термина, които могат да означат промени в законодателството. Та това конкретно вещество може да се декриминализира, може и да се легализира. И двете неща си приличат, но има много съществена разлика между тях. Декриминализация е тогава, когато ти употребяваш, а това не се преследва и не се наказва. Това е все едно да си ядеш вафла на улицата, но ти не можеш да произвеждаш и съответно да продаваш. А тази марихуана как е стигнала в теб, никой не знае, тя не е произведена и не е продадена. Легализацията е по-широкото понятие, тогава държавата ти позволява абсолютно ти не само да си пушиш по улицата, да притежаваш и да употребяваш, а и да продаваш, да създаваш и да разпространяваш според съответните закони, такси и така нататък. И съответно въобще под стриктния контрол на държавата. Превеждам, нов клон на икономиката, повече цъкнати касови бележки, още една услуга на пазара, работни места и прочее и прочее. Хората, които да кажем подкрепят декриминализацията, те са твърдо против нейната легализация, защото това може да доведе до съответните такси, не искат марихуаната да бъде одържавявана по този начин. Тези за легализацията, образно казано, желаят марихуаната да си отиде в оранжериите и в заводите и така целият сектор да може да бъде отскубнат от криминалния свят. Също така това ще вдигне нейното качество и ти най-важното в тези случаи е, че ти ще знаеш какво консумираш. Както в Нидерландия, в скорошната Холандия се избираш така в кофешоп като от меню с чайове и прочее, се едно избираш бургери, така всъщност си наясно наистина какво консумираш. Ще си позволя да цитирам списание Икономист от 2014 година. Казва се там, декриминализацията е само половината отговор. Докато снабдяването с веществото остане нелегално, то ще продължава да бъде монопол за криминалните. Мен конкретно една новина ме подтикна да седна и да запиша този клип. Северна Македония чака да мине пандемията, за да започне да печели от канабис. И четем надолу. В изолирана индустриална зона в Скопие се строи сграда за отглеждане на канабис, която ще се простира на 55 000 квадратни метра, а когато започне да работи с пълен капацитет, оттам ще се събират 17 тона марихуана годишно на стойност 50 милиона долара. Защо бе? Защо в Македония да може, а пък тука да не може? В Испания, в Италия, в Чехия също марихуаната е декриминализирана. Когато говорим обаче за частичния случай на България, не мисля, че нашата държава е готова за тотална легализация на момента. Аз и мисля, че има път, който трябва ние да извървим и не сме готови да навсякъде да има кофешопове на всеки ъгъл. И ако искаме да вървим напред, според мен марихуаната трябва да се декриминализира. Това ще накара полицаите да не си измиват постоянно ръцете с 20 годишни престъпници. Цялостната психоза покрай това дали някой те е видял, дали някой те гледа в момента на пушенето, ще падне. Също доказано е, че забраненият плод е най-вкусен, доказано е, че всяко нещо извън закона е най-интересно. Съответно, голяма част от подрастващите биха разбрали, че не е супер голяма газария ти да пушиш марихуана, особено когато това не е незаконно. Не случайно, отново засвидетелствам с новина, след легализацията употребата на марихуана сред тинейджери в Колорадо пада. И ако някой не го е разбрал от по-горното поколение, повече от половината подрастващи са употребявали поне веднъж или го правят периодично. Това няма как да спре и не може да спре
и най-добре според мен е да погледнем от психологическа гледна точка как стоят нещата при най-уязвимата, бих казал, ментална група, хората в пубертета. В България вече има организация, която се занимава специално с декриминализация на марихуаната, нарича се Liberty 420, ако на някого му е любопитно, може да хвърли един поглед. Как канабисът може да преобрази икономиката? Нидерландия, какво да ви я давам за пример, като знаете там, че кофишоповете носят милиарди приходи за туризма. САЩ са на другия край, но да вземем тях. На едни места там марихуаната е позволена само за медицинска употреба, на други места тя е декриминализирана, на трети места пък е абсолютно легална. Да вземем, например, Колорадо, 5,5 милиона население и България 7 милиона, ако можем да направим някаква съпоставка. Това става притегателен център за най-бързо развиващата се индустрия в момента в света. Източникът на следващата информация е експертния клуб по икономика и политика. Данните са от 2016, значи в момента са в пъти повече. 18 000 работни места в Колорадо, като 12 000 са свързани с самото докосване на трева, а останалите са за счетоводство, охрана и така нататък. Вадим и данните от Националния статистически институт за четвъртото тримесечие на 2019 година в България има регистрирани 138 000 безработни. Най-грубо, така с най-голямо примрежване на очи, това може да доведе до 15% спад на безработицата. Щатът отчита ръст в туризма, ръст в потреблението на стоки и услуги. Между 2014 и 2016 година Колорадо има 7% ръст на туризма. Като 49% от анкетираните туристи обясняват, че легалната трева в щата е всъщност първо причината те да изберат тази дестинация. За финал само да кажа, че успехът и неуспехът в живота нямат пряка връзка с пушенето на марихуана. Барак Обама: I stand by my belief, based I think on the scientific evidence, that marijuana for casual users, individual users, is subject to abuse just like alcohol is. My concern is when you end up having very heavy criminal penalties for individual users that have been applied unevenly. Over the long term, what I believe is if we can deal with some of the criminal penalty issues, then we can really tackle what is a problem not just for marijuana, but also alcohol, the incarceration model that we've taken. Particularly around marijuana, does not seem to have produced the kinds of results that we've said. Elon Musk. There's tobacco and marijuana in there. That's all it is. I'm not a regular smoker of weed. I know a lot of people like weed, and that's fine, but I don't find that it is very good for productivity. Morgan Freeman. You think it's going to be legal everywhere? Yeah, I do. It ought to be. Yeah, it has to be. They can't continue to say that it's a dangerous drug, but it's safer than alcohol. It's a lot safer. Yeah. Зак Галифанакис, ако въобще го казах правилно, който си запали абсолютния масур по време на участие в ток-шоу. Because I think that maybe people see it as taboo still. It's why it's a ballot measure, Bill, because no politician, even if they thought it was a good idea. Oh my God. Други употребявали марихуана са Бил Гейтс, Стив Джобс, Джордж Клуни, Брат Пит, Боб Марли. Списъкът е безкраен. Голяма част от тях са пушили за креативност, за отпускане, за вдъхновение. Голяма част от тях обаче са изпрели да го правят. Няма точна дозировка, нито точна формула, малко като при алкохола. Всяка крайност вреди, така че нека да казваме нещата такива, каквито са. Приятели, благодаря ви, че гледахте този малко по-откровен и по-конкретно информативен епизод. Ако мислите, че такива клипове е нужно да се правят, цъкнете един subscribe за канала ми, последвайте ме в социалните мрежи, дори там да не пускам сторите как се напушвам, цъкнете един лайк на видеото, да има там нещо, да се радвам. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.